Готови? Готови, забавление с колела, епизод 3, старт! Давай, Неби! Точно така! Браво! Жесток си! Сине, давай, газ! Давай, Вано, газ! Ето го, Неби, снимам го! Ма другия път няма да обръщаме вече. Там где-то. Снимам. Снимай. Точно! Брат, давай! Брат! Трябва да правим муцки, човек. Повече хора ще го гледат, човек. Хей, Цине! Трябва да гледаме хората тука. Трябва, Неби, да се покаже изцяло. Той е великата кинозвезда. Оти, бе. Цине, той е Генка. Ама, какво ти искам да си прави? Давай, гледай, Неби, гледай какво го прави. Не, сега това клипче стана хубаво. Вано, пречеш, за малко трябва да снимам Неби. Давай. Еми да, ама трябва, нали Неби трябва да снимам, той е кинозвездата. Браво, картач. Трябва да го направим, направи онова, където си качваш гумите, ето там, краката, ето тук. Ето го картача, как хубаво кара този млад и изучен човек. Вано, престане. Давай, Цине, ти също си втората кинозвезда. Клипа, браво, супер дрифт. Давай, Неби. О, да! Ти си професор по колелата. Супер. Гля, чика-чика-бау, чика-чика-чика-бау. Чика-чика-бау, чика. Вътре в устата има без. Сапки няма. Карай с бавно. Браво, Цине, чакам те с великия дрифт, браво. Къртиш, брат. Ще те черпя, брат. Хайде, човече. Ето го великия Неби. Не, продължавайте клипа. Хайде, нагъде? Неби се връзка връзката. О, да. Браво, брат, кефш ме. Ама дай сега нещо друго направи, Неби. Давайте. Браво, Неби. Ще гледам да карам по-бавно, за да снимам скока. Неби, изчакай ме! Как ще те снимам, като ти гаскаш? Сега и с тук вече можеш да тръгваш. Само, че малко по-бавничко. Хайде, давай. Супер клип!
Жена, поправиш пътя. Правичка. Снимам бобе. О, да, беби, давай по същия начин. Давай, сине. Браво. Браво, човешки горили. Гледайте всички припове и ги харесайте. Котката пречи. Автоблюс. Хайде сега да не обръщаме. Давайте. Надолу, пич. 5 минути е клипа. Давайте да го увеличим. Браво. Само да го снимам, Вано. Браво, Неби. Добре караш. Хайде, продължавайте. Хайде, човешки горили. Добре се справяме. Браво, Вано. Давай газ. Ето го циди то. Павлият сиде. Сега през локвата. Ето го въшката. Не дей ми прече, моля ти се. Газ. Браво, Неби. Добре върви за сега. Хубаво. Гледайте всички епизоди. Ще бъде забавно. Не мога да посъкна. Стига да стане. Моля те, да не е силно, ма да падна. 6 минути, давайте да го увеличим до 9. Искате ли? Колко минути да е клипа? Предлагайте. Нека да е 9. 10, хайде. 4 минутки трябва да записваме. Хайде, давайте газ. Готиният деби ще е при мен. Той се завъзра връзката с останалите човешки горили и ще продължим. Хайде, правите дрифтове или там каквото е. Браво! Браво! Неби душицата се завръща. Ефирът е хубав. Пишете в коментарите какъв клип искате да направя. Виме с какви клипчета, с какви трикчета, обърках се. Пишете за всичко в коментарите. И моля ви, гледайте ги. Моля! Гледайте готиният Синьо. Той е велик. Ето Ивана отпред. Той си го бива. Продължавайте клипа. Ба! Хайде, хайде! Още едно-две кръгчета и да приключваме. Прави трикчета, докато те са. Неби, пази се! Не мога повече. Все пак знаеш, че аз снимам. Трябва да и по-лекичко, защото трябва да си гледам път. Изчакай. Давай сега. Прави го, хайде. Браво, супер скок. Вие пък ми попречихте пътя. Хайде, хлапаляци, зад мен. Гледаш ли ме, пич? Всички пичове, където гледат клиповете, да ги харесват. Нямам нужда. Хей, по-бавно вие! 9 минути. Хайде да се връщаме на същото място, където преди спряхме клипа. Здрастите, Викмен. Хайде, махнете се, за да може да стане хубав клип. Да спрем там, където и миналия път спряхме. На епизод 2. Само, че оставете да гледаме Неби. Моля ви се. Да не се изтобалякам отново
ако сте гледали 1 и 2, ще се кискате и ще се плискате. Дано да ядете в момента пуканки и да гледате нашите клипове в YouTube. Ще кажем, гледайте го вие, дано сега отново повтарям, на голямия ви таблет сега да гледате и да си дъвчете пуканки. Ще е хубаво, гледайте го. Хайде зад мен, пич, де. Той пак си връзва връзката. Намаляваме, пич. Васи, в 1 и 2 много добре си изтумбалаках. Дано сега да си дъвчете чипса и да ни гледате в YouTube. Пак по същия начин. Добре, готови ли сте? Гледайте 4-ти епизод. Ще бъде много хубаво. Давай си. Фърци бавия. Точно така, пичове. О, да, бебис, нека тук да спрем клипа. Нека тук да спрем клипа. Хайде, стига толкова. Изморих се.